apertar uma pausa. Pasca. Pausa. Записва шума после. Го махаме на звукообработващата програма. Тук е сложен ляв 10 микрофон на този манекен. Тук имаме бас-китара с две струни. Акустично. Бас-китара нормална. Соло-китара. И всички са на маста, за да вибрират по-добре. Пауза. Опирам камерата.
точка, това е моя Олимпус, който си правя записчета. И 3D стерео микрофон, ще ви ги покажа. Слушалки. Okay.